Здравейте! Казвам се Виолета Желяскова и съм докторант към Националния природонаучен музей към БАН. Темата на моето изследване е свързана с пещерна микробиология. Или по-специално с една гъбичка. Тя носи звучното име Pseudogymnospus destructus. Ако не можете да го произнесете, може просто да наричате гъбата унищожител. Това и означава името и в превод. Тя причинява едно заболяване при прилепите, наречено болест на белия нос, което се оказва изключително смъртоносно в Северна Америка, но безобидно в Азия и Европа. Аз изследвам тази микроскопична гъба в българските пещери, за да мога да определя механизмите на нейното разпространение и начините за оцеляване с и без прилепите. С какво може да помогне това? Може да ни помогне да предотвратим разпространението на подобни заболявания в дивата природа в бъдеще. Защото когато хората пътуват, особено към далечни дестинации, те носят цял един свят от микроорганизми с себе си. Когато ние знаем повече за тях, можем да предотвратим изключително много епидемии, които са една от основните причини за изчезването на видове, както растителни, така и животински в дивата природа. Защо можем да се доверим на един биоспелеолог? Защото ние сме хора, които искаме да пипнем и максимално да се докоснем до всяко нещо, което изследваме. Аз реших да стана биолог още когато бях на 7 години, защото исках много да се катеря по дърветата, дори когато порасна. Сега професията ми е дори още по-добра. Аз не само се катеря по дърветата, но влизам и много дълбоко в неизследвани пещери. Тази година бях дори в Словечка яма, която е дълбока повече от 1 км. Почти 1324 метра. Стана с 4 метра по-дълга след последната експедиция, поради което би по дължина известната Лувър-Берже във Франция. Какво още мога да ви кажа? Последната публикация, върху която работя, е резултат от експедицията ни на Хавайските острови. Вместо да караме сърф, ние всъщност там следвахме вулканичните пещери. Доста по-мрачни и студени места от класическата представа за Хаваите, но за сметка на това открихме няколко нови, съвсем недокосвани човека галерии, една от които кръстихме български бриз. Целта на нашето пътешествие там беше да установим присъствието или отсъствията на причинителя на болестта на белия нос. За щастие не го намерихме, която е една прекрасна новина за хавайските приятели.